Не съм му свикнал още. Аз малко по-малко мога да вдигам. Сега. Това с лека школа, Да. Айде, пъти една смисъл. Горе, 4 км преди лака стане да. Кола? Кола! Дето доста май се засилил. Оп. Иначе не мога да качи бир. Виж как тренират младите с раница. Им е по-трудно. Да, бе, ама другите това няма. Хайде, Райко! Smile to the camera. Ти снимаш ли, що не ми каза? Не, аз за какво съм е взел? Да ми тежи на главата. Айде, Тошко, ще видим горе. Дай! Шефа вика да намалим и темпото. Хе-хе! Състезатели! Сиво ли идва до тук? Да. Къде? Горе си го? Тръгна напред. Скоро трябва да го настигнем. Гледай, какво пише ти? Ще с него май. Да, ма. Той тръгна предварително и ще снима. Трябва някъде да е застанал да ни снима като пристигнаме. Ето такива работи. Честит празник! Честит празник! Опа, почна коланата. Здравейте, честит празник! И на вас, живи и здрави! Година е тези колела. Да. Ние ще ги преди тях, май. Някои се отказват даже. Нагоре само и тъй!
Ти прави на колетапите. Ама, стана е. Ага, само трябва. Да, достигнем се към Пиро. Трябваш ти въж ли? Да, Ама в момента ли? да. Ама предупреждавай като ги правиш тези неща. Аз си снимам, после си режа каквото искам, бе. Ще се спаси в обектива. Правиш такива работи, предупреждавай. Да снимам, за да ми направите атака ли? Предупреждавай, да. За да ми направите атака, да ми изрежете, да? Много хитро. С този багер трябва да си вземаш всеката. Ако бяхме в Щатите, щяха да си мислят хората, че си тръгнал по пижама. Какво викаш, ако бяхме в Щатите, щяха да си мислят хората, че по пижама е тръгнал. Пижами на Батман и Робин Сила и Спайдермен и всякакви. Аз съм супер хиро. Аз съм Спиндерман. Спиндерман. Какво е това? Не го ли знаеш? Не. Нямаш Фейсбук сигурно? Не. Еми да. Аз съм като гледат на чардарчета и пионеч. Защо не по-живеят Батман? Усещаш ли кол съм как е настъпил нагоре? Райко е виновен, за да караме бързо. Нали? Да. Има нещо такова, къде гледам само той води. Не, защото ме е странно, иначе ще карам за него. А пък аз съм байкист по принцип, ще му обвини егоизъм. Още не съм се научил да показвам другите. Моето мързела ми се подиграва. Веднъж ходихме да караме стъпето копеле, той карам зад него назад. И той само показва дупите, аз се опитвам и аз съм. Не ти са, да. Ами, не знам откъде ги очаквам, прямо съм приготвил тази ръка, пък тя дупката отсам. Ето не трябва да приготвиш. Ами, защото бях си снял с мило е такова. Не мога да го пусна рязко. Приготвям едната. Та колко мило е тегъл да показваш дупка. Да показвай. Голяма акробатика. Някакви атаки от батото. Още по-гъсти стават редици. А така. Чечи, кое има?
Ja, dat gewoon. En je hebt Абе, са има ли път до самата самия паметник? Не, снимай път, май. Опа! Много бързаш, бе! Какво става? Аз мисля... ти си... Янко, не го ли видя? Аз участвах някакъв бен като камалеко, брат, че то бати возията, нас байк се иска. Нищо не е, бе. Дечки бях заския, помниш? Бех в колата. Айде да горе, да снимаме хората, бях това. Сега ще ти правим своите сплашки. Тя че аз съм потен на куп, че... Айде, балване. Не го откарат на... А ние виждаме тук мъчики да видят. Давайте с колова, айде. Айде, ще не беше на стирка така. Питам мраш. Бащаш ли на всички? Абе, бацата, очуйте да ви снимам.